Вълшебни приказки с Анабел. Животът на боболечките. На Мравишкия остров никой не седи с кръстени ръце. Работещите насекоми постоянно събират храна. Може да са малки, но обществото им има огромна организация. А младата принцеса Ата, за разлика от майка си, е наистина притеснена. Тя контролира хранителните запаси, които нейните поданици са принудени да предават на бандата скакалци на Хопър. Слънцето кара храната да расте. Мравките я събират. Скакалците ядат храната. Всеки път им казва Хопър: ама какви негодници! Флик, един непохватен изобретател, също живее на Мравишкия остров. Днес той е щастлив, защото е направил много полезна машина. Това е моят нов комбайн, обявява той на Ата, която изглежда не е много убедена. А малката й сестра Дот от друга страна винаги се вълнува от неговите изобретения. Но изведнъж е обявена тревога. Скакалците идват. Донесете храната! В бъркотията Флик причинява още една от катастрофите си и всички семена за Хопър се озовават в реката. О, не! Ами сега! Скакалецът е бесен и не само това. Заплашва също така и да навреди на малката Дот. Остави я на мира! Опълчва се смело Флик на Хопър, който застава изненадан. Никой не е посмявал да му противоречи в миналото. За да накаже дързостта на малката мравка, скакалецът изисква двойно количество храна. Неуморните мравки ще трябва да платят дължимото, докато сезонът се смени. Заради хаоса, който е създал, Флик е осъден да копае в тунелите за 1 месец. Но за да компенсира това, той предлага на Ата да наеме помощници, които ще имат желание да им помогнат да защитят Мравишкия остров. И като използва семе от глухарче, той тръгва, летейки към града. Том Флик попада на разнородна група боболечки, които изглеждат така, сякаш са оцелели в голяма битка. А истината е, че те току-що са уволнени от един цирк. Но Флик не се съмнява. Той е убеден, че точно те са войните, които му трябват. Това са гасеницата Хаймлих, калинката Франсис, черната вдовица Роузи, бръмбърът носорог Дим, пръчицата Слим, молецът Джипси, богомолката Мани и рок-н-рол. Търся насекоми точно с вашия талант. Дълбоко развълнуван е той, убеден, че тези боболечки са наистина войни. И заедно те летят обратно към Мравишкия остров. Боболечките от цирковата трупа от друга страна са сигурни, че току-що са сключили някакво споразумение с Флик за участие в шоу и за това го придружават до Мравишкия остров. А в колонията на мравките всички вярват, че техните спасители са пристигнали. Малките работнички организират приветствена парти и Флик изнася страхотна реч. Всички са изпълнени с надежда. Само принцеса Ата отново не изглежда уверена. Но ние не се борим с скакалците. Вярно е, че самите мравки няма да се бият с тях. Опитват се да я успокоят поданиците. Войните ще го направят. Но боболечките от града скоро разбират, че е станало недоразумение и дават обяснения на Флик. Циркови насекоми? Но как е възможно да работите в цирк? Пита невярващо той. Ти ни излъга, обвиняват го артистите. Оказва се, че не е търсач на таланти, но няма време за разногласия. Гладна птица каца на острова, за да вечеря, хапвайки насекоми. Всички се плюят на петите, но малката Дот е в опасност. За щастие, калинката Франсис и нейните спътници се намесват решително, спасявайки я точно като едни смели войни. А истинската им самоличност към този момент си остава все още тайна, известна само на Флик. Междувременно Хопър крои планове срещу Флик. Тази мравка ми се противопостави, размишлява той. Ако оставиш една мравка да се усъмни в теб, след това може би всички ще го направят, обяснява той на другите скакалци. А това би означавало край на безплатната храна. Затова той замисля коварен план. Да смаже царицата и да превърне мравките в роби. Но Дот подслушва и разбира всичко. Междувременно на Флик му идва още една от неговите блестящи идеи.
Да конструира фалшива птица, която да плаши скакалците. Всички се захващат за работа и наистина, работейки заедно, те могат да постигнат страхотни неща. Но собственикът на цирка, Пити Бълха, пристига на острова и то със сигурност не за да помогне на мравките. Той иска цирковата си трупа обратно и разкрива на всички истината. Колонията е разтърсена. Цирк? Циркови артисти? Край на игрите. И всички знаят истината. Ти ни излъга, Флик, обвинява го Ата. Искам да си тръгнеш и този път завинаги. Ох, какъв тъжен момент! Флик напуска острова с цирковия фургон и се чувства напълно провален. Но малката Дот успява да го настигне и му разказва за плана на Хопър да завземе колонията. Какво? Трябва непременно да се върнат. Насекомите от цирка се опитват да убедят Флик, че идеята му да направи фалшива птица е била добра и че би могла да проработи. Те ще организират представление, за да разсеят скакалците, докато Флик успее да ги атакува с фалшивата птица. Планът изглежда ще сработи. Скакалците се ужасяват от фалшивата птица и се разбягват панически, но Пити Бълха подпалва крилете на птицата и Хопър разбира, че тя не е истинска. Водачът на скакалците е в бесен и заплашва да смаже мравките веднъж за винаги, но Флик набира смелост все повече и повече. Мравките не са родени за да служат на скакалците, казва той. Ние сме много по-силни от вас и ти го знаеш. Това е нечувано предизвикателство. Хопър е по-силен и няма да му отнеме много време да смаже Флик, но принцеса Ата се появява и отлита със смелчака в дъжда. Хопър ги следва, размахвайки криле колкото може по-силно и ги настига. Сега битката е между двамата – яростния скакалец и Флик, който отстъпва ужасен. Обаче малката мравка е наистина много умна и стъпка по стъпка отвежда Хопър до едно гнездо, от което стърчи клюн. Насилникът е сигурен, че това е поредният трик и не си прави труда да се отдалечи. Лош ход, Хопър. Това не е за заблуда. Това е истинска птица. И така идва краят му. Скакалците са победени веднъж за винаги. Мравките могат да живеят спокойно и е време цирковите боболечки да напуснат колонията. Очаква ги ново шоу, а мравишкия остров се готви за нов живот с новата си царица Ата. И новата принцеса Дот. А Флик не си тръгва с цирка. Мястото ми е тук, казва той и хваща Ата за ръка. Има една нова любов, една нова царица и едно ново правило на острова. Мравките събират храната. Мравките задържат храната, а скакалците ги няма никъде. Това беше приказката за днес. А сега спинка и спокойно, защото каква ли приказка съм ти приготвила за утре. Лека нощ!